За полярните вълци Аманда и Марая снега е истинско удоволствие. За пръв път в живота си виждат толкова голяма бяла покривка. Те бяха на около 3 години, когато за първи път видяха сняг, но беше само за 1 час. Днес имаме близо 10 см сняг. Много се радват, много са щастливи. Те започват да се търкалят, да се кефят на снега. Заради минусовите температури животните получават допълнително подсилваща храна. Обядваме с африканските гигантски костенурки, тежащи около 80 кг. Лятото основно ги храним само с зелена храна, а през зимните месеци, за да имат повече енергия, те хапват в момента специални гранули за костенурки с специални компоненти, примесени с тиква и морков. Супер витаминозна храна. Най-капризни се оказват тамарините. Техният естествен хабитат е долината на Амазонка, а при студено време са склонни да развият заболявания. Затова си имат закрита зимна резиденция. Тук поддържаме 26-28 градуса температура. Имаме климатична инсталация, която денонощно поддържа тази температура. Сурикатите са с специална инфрачервена лампа, която отоплява малките и тях. Костенурките, пред другите маймуни има също климатични инсталации. Заради всички удобства за животните, зимата е и най-трудният период за отглеждането им. Само за миналия месец тока на зоопарка е бил около 4000 лева.